Искам да ви разкажа една много силна психологическа история за тоалетната хартия и сърцето. Знаеш ли колко време ми трябваше да свикна, че тоалетната хартия вече не е отляво? Преместих я. И цяла седмица всеки път се обръщах наляво. После се сещах. Вече е вдясно. Следващия път пак се обръщам наляво. И следващия пак наляво. И знаеш ли кое е интересното? Нито веднъж не си казах: гати, провала съм, нищо не става от мене, много съм тъпа, живота ми е съсипан, край. Провал! Никога няма да се науча. Защо тогава очакваме от себе си да свикнем с нова работа за 3 дни? С нов град, с раздяла, с ново хранене, с тренировки, с нов начин на мислене. Решаваме, че от понеделник ще променим целия си живот. 100 коремни преси, без захар, без телефон, без скролване. Рано ставане, медитация, дневник, 50 000 благодарности. И когато на 3-я ден не успеем, обявяваме себе си за провал. А истината е много по-обикновена. Мозъкът ни просто обича познатото. Много обича да се връща назад. На сигурното. Уж сигурно. Дори когато новото му е по-добре, му трябва малко време новото да стане нормално. Затова не дей да променяш всичко наведнъж. Промени едно, после още едно, лека по лека, с любов. И един ден ще се обърнеш към новия си живот и той ще ти се стори толкова естествен, колкото естествено и аз сягам към тоалетната хартия. Благодаря за вниманието. Ако да свикнеш с едно руло тоалетна хартия една седмица. Ако да свикнеш с едно руло тоалетна хартия ти отнема седмица, защо очакваш сърцето ти да... Ако да свикнеш с едно руло тоалетна хартия ти отнема седмица, защо очакваш сърцето ти да... Блишикала, хачай магала, ханjakala макатяка, Ако да свикнеш с едно руло тоалетна хартия ти отнема седмица, защо очакваш живота ти... Какво очакваш, бе? Ако да свикнеш с едно руло тоалетна хартия ти отнема седмица, защо очакваш сърцето ти да свикне с нов живот за само 3 дни?